Здравейте, скъпи приятели! За днес съм ви подготвила рецепта за мини банички, които децата обожават. За целта ще използваме 2 яйца, които разбиваме добре, 100-150 грама натрошено сирене, 4 супени лъжици кисело мляко, в което сме разтворили половин кафяна лъжичка хлябна сода и готови кори за баница. Корите за баница нарязваме на тънки лентички и добре ги разнищваме, за да могат да бухнат нашите банички. Смесваме яйцата с киселото мляко и разбиваме добре. Не са ни нужни целият пакет кори, дори по-малко от половината от пакета са достатъчни за направата на една тавичка от тези с формичките. Прибавяме си и натрошеното сирене и отново разбъркваме добре. В подмазана тавичка започваме да редуваме ред кори и ред от сместа, докато не се напълнят почти догоре нашите формички. Накрая във всяка формичка доливаме по една супена лъжица газирана вода и печем в загрята фурна на 180 градуса до готовност. Получават се много меки, много пухкави банички. Пак казвам, децата ги обожават, идеални са и за път. Ако рецептата ви допада, ще се радвам да харесате видеото, а за още подобни рецепти може да се абонирате и за канала. Благодаря ви за вниманието!